сега и напрежение в наказателното поле на Славия, което води до попадение в 67-та минута. Може би най-хитър Ерол Дост първоначално изчисти, след това Тибо Вилм върна действията към наказателното поле. Иван Минчев вече като алтернатива за изпълнител на статичните положения. Тук предпочета късо подаване Денислав Александров, Ертан Томбак, Ерол Дост и отново Томбак. Не още центриране от Ертан Томбак. А в 86-та минута Роберто Райчев се разписва. Най-добре позициониран в противниковото наказателно поле беше юношата на Славия. Чудесно придвижване